но комуни на върха, а не па шенка, тук като малко вече можете ме весели да сме се все такви купини избрали, не, по 2 летих е време сдържало да се надалюе тата традиция да се съседи среща на комуни на върха, чеправо сме даже боли межичани. Želim vam prijetno počutje in seveda okrepčajte se zgolj, še mi je dober. Jagrom se zahvaljujem, da so prišli, da nam pokustrijo malo tudi dan, pa seveda da še kjer zapojo, ko bojo pa učpeli svoje pesme, pa še povabim župana, da se pozdravim. Oh.
Твоя дичко є драка, є драка, є покріпаліця, є все ярче, обрала, обрала, та обмазрався. Amen.